Здравейте хора, аз съм Атанас и днес съм решил да ви взема с мен на целият процес на правене и пускане на лимитираната ни колекция, която може би вече сте видяли, защото когато излезе това видео, тя вече ще е приключила. Датата е 30 януари, а лимитираната колекция ще бъде пусната на 20 февруари. Така че имаме почти един месец. По принцип започнахме работа по колекцията преди около 5 дни, но аз съм леко болен и повече комуникирахме по социални мрежи и затова не можах да ви снимам как мислим дизайните, как обсъждаме маркетинга, но това не е толкова важно. Ще видите как се случва всичко. И така хора, датата е 2 февруари, часът е 8:25, така започва нашия ден. Закарахме майчето на изпит от университета. Днес имаме да мислим сценарии за видеята, за маркетинга. Днес ще е интересен ден, така че ще имам какво да ви снимам. Направо там. Айде! Тук при мен са всички картички, които ще бъдат слагани в кутиите с поръчките. Отзад на гърбовете им сега ръчно ще напиша идеята за всеки един дизайн, който сме направили. Така че слагам слушалките и почвам да пиша. Ето го и крайния резултат. Така изглеждат картичките. Много ме беше ядно. Къде сме? Я кажи къде сме? Къде сме? Къде сме? В офис. Къде сме? Покажи си ти, да. Защо? Представи си как, примерно, най-честен със себе си, след това има малко тихо Пауза. и след това се чува само дрехи създаде тишина на хора, които я познават. Добре. Без това. Трябва да е Звучи се опитваш да купувачи. Искам да питам защо бустера ти дава, че му пада батерията, докато се зарежда. Не вече си зарежда последната чертичка, това е тапавара. Яваш кола, яваш купиш на кола. Знаеш ли тази марка или? Глеждам се, то вече на екрана се изписва, на телефон нищо няма се изпише. Ще го взема така, ще го погледна и нещо, примерно ще го заеба настрани. Да, в смисъл на телефона се изписва. А всичките да са отгоре, брат, за да мога да се четат. И то не е толкова отгоре, така да го направим, че... То ще е фактически, както го гледаш, брат, то ще е някъде тук, да речем. Да, защото от телефон, като го гледам, долу има, там се купува екстреми описания и глупости, а отгоре ти е профил. И за да не се скрива нито от профила, нито от това, да го направим, примерно, така, виж сега. Да, защото виж, тук горе ти остава място и да. тук отдолу остава място, всичките да са някъде и тук. Добре. Не беше, значи първата беше как си чувъркам в лаптоп. Бачка. Втората казва, че искаш да рисуваш някакъв. Да, може да е как скицирам някой от дизайните. Хайст! Бяхме до София, че имах изпит в университета. Сега се прибираме към Пловдив, отиваме да взимаме вече готовите дрехи и после имаме да снимаме 2 видеа, така че ще станете част за първи път в този влог от снимачния процес. Нека направо се прехвърляме към видеята. Айде! И така хора, пристигнахме вече тук на офиса, в който правим дрехите. Влизам да ги взема и ще ви ги снимам. Ще го удрееш. Взехме тениските. Сега искам да ви разкажа. Кройките са нови, материите са нови. 120 грама горе-долу на квадратен метър са по-тежки тези тениски, по-плътни. Така че заслужават си, обещавам. А сега нека се прехвърляме направо към видеята. Айде! Тук сме на първата локация. Ето е майчето. Това е Коди, един от моделите. Коди Гакпо. Там е Гош видеограф. Кажи здрасти на влога. Добър ден. Тук сме сетнали камерата и почваме да снимаме.
Е така, наказва на всичките да наказва. Гледаш ли? И те не иска да нямам. Само казвам, че е 3 градуса. Аз съм на отворени прозорци, но риска на професията. Брат, как да си взема от тези дрехи отзад, бе? Да! Да! Браво, Коди! От седмия тейк стана! Снимашната площадка. Съвсем леко ми е студено. Спокойно, ти си с яки, аз съм по-худи. Да. Кола. Я ми гледай ръцете. Но съм на отворени прозорци. Я гледай. Брат. Аз треперя, бе, брат, виж. Да, ма те моите са почти измръзнали. Ти ще трепериш по принцип. Паркинсона. Като си долу, дай по-надолу. Махни си камерата, бе! Екшън. Брат, моля те, кажи ми, трябва да знам. Сега, мисля, че сме готови, да. Уху! Но си мисля дали да не го минем. Дойдохме в нас като втора локация за второто видео. Сетъпваме и почваме. Сега сме тук в процес на правене на второто видео. И е много яко. И да, сега ще ви снимам няколко кадри. Такова 360. Ясно. Може просто и от тази страна. Няма да стане така. Не, ми ще пак. И така, хора, приключихме с снимките за днес. Аз сега отивам на фитнес и утре се чакаме пак с нови сили. Оп, хора, тук сме на Втори ден снимки. точно така втори ден снимки. Сега почваме, кое е това? Третото видео. Съпада. И екшън. Чай аз стих за един кадър. Свършихме с първата локация и сега се пренесохме тук вкъщи, защото останалите видеа ще се снимат само тук. Така, айде да почваме. Някога само се очудвам сам на себе си, че съм толкова просто. Това го хванах Гошо, браво. Кое е, че съм прост ли? Да. Това не е публична тайна. Ползвам това. Аз го се преоблече, ето го. Не ми харесва, много ми е ниско. Да, не? Светлина, аудио, камера, екшън. Аз съм Атанас Соколов, създател на Соколов Екстрим. Познато ли ти е онова чувство късно вечер, което не те оставя? Добре. Ей, трепаш! Само един път. Още веднъж. Вече да се... Момент. Къде е таблета? Това. Статък ще види, трябва да не ви такива. Аз първите ги знам. Да, ама аз не ги знам. Как мое Аз е? знам много повече. И само... Брата ще се оскува тук 1000 пъти, бе.
Ти имаш смъртни. Да. Аз... Да, е така, Роша си още по-луд, брат. Екшън. Аз съм най-големият ти фен. От първия дроп. Видях какво пускаш сега. Супер лимитиран. Искам ги. Всичките. Няма как да стане. Кът? Готов? Да. Екшън. Кът? Стоп. Пробват без филтър. Чакай, че- Рошър да се. Да. Чакай, че много се превърнах, брат, много влезнах в ролята и си гледай така, брат, свързани ръце. Да. И е така се оглеждам, брат, си говоря. Така. Да. Примерно, приключваме с този кадър. Тук ставам, взимам това. И кът? Приключихме с ден 2 от снимачния процес. И сега е време за почивка, а утре е време за фотосесия. Айде! Ден 3 от снимачния процес. Днес имаме да правим фотосесия на 4 дизайна, които се пускат в сайта. Така че, нека направо да се прехвърляме на там. Снимам пак. Ден трети от снимките. Искаме ли вече да се отдушим? Абсолютно. Ще е добре. Трябва да пънем по нещо начин. Освен да седиш и тук долу. И така, хора, приключихме с всякакъв вид снимки вчера, след фотосесията. И сега единственото, което ни остава е да чакаме готовите варианти, които вече от 13 нататък ще започнат да се качват през ден, като само 19 и 20 ще са два поредни дни, в които ще има видео. В остатъчната част от влога ще ви покажем как качваме всеки ден 13, 15, 17, 19 и 20 по едно видео и съответно как се представя то. Ще видите и как пускаме лимитираната колекция на 20 и най-вероятно ще снимаме докато лимитираната колекция не свърши на 23, за да ви покажем как се е представила и тя, колко поръчки има и така нататък. Включвам се само да кажа една малко по-странична тема от концепцията на видеото. Искам да видите само какво е времето в София. И при това време аз съм пеш и съм тръгнал към фитнеса. Та идеята ми беше да ви кажа, не позволявайте на такива външни фактори да пречат да постигнете целта си, каквато и да е била тя. Било то дали ще ходите на фитнес, дали ще развивате бранд, дали искате да ви повишат на работа или така нататък. Никога не позволявайте на външните фактори да попречат на пътя ви към крайната ви цел. Аз съм бил много мъдър, бе. Шегата на страна, слушайте се в думите, които ви казах. Свърши се. Вече е 1 час след полунощ. Датата съответно вече е 24 февруари. Извинявам се, че не снимах, когато пуснахме колекцията. Няма да лъжа, просто забравих. Insomnia официално приключи. Абсолютен солдаут, тотален бестселър. От името на целия ни екип ви благодаря. Благодаря ви, защото в този влог ви видяхте ние колко работа вложихме. Да, не съм снимал абсолютно всичко, но горе-долу си имате представа колко работа свършихме ние, колко много време работихме, горе-долу цял месец, докато пуснем дропа за 4 дни. И вие ни се отблагодарихте по най-прекрасния начин, като, пак казвам, абсолютен солдаут на абсолютно всички бройки. Благодарим ви. Така ще приключи този влог. Надявам се да ви е харесал, надявам се да ви е било интересно и ще се видим следващия път.